Ами дали, с теб нямам нищо против да изляза някъде. Относно другият въпрос, дали ще ми липсваш сега, нали, от класа? Ами ние за теб сме имали наистина много промени заедно. Имали сме също така и много пречки, караници от 5, 6 и 7 клас. Искам да кажа, че аз въпреки това наистина много те ценя като човек, като приятел, като момиче. Толкова много сме се смяли в часовете. Добре, толкова много сме се смяли в часовете. Мисля, че за 3 години наистина има наистина ужасно много спомени заедно. Много те обичам и те ценя като човек. Винаги ще се радвам да те видя. Надявам се наистина да продължаваме да се виждаме заедно с класа, с теб също. Аз поне ще направя всичко възможно това да става, защото ние наистина бяхме един наистина прекрасен клас и наистина много съжалявам, че се разпръснахме така ужасно. Колкото и да ни се карат учителите, ние винаги сме били... Ние никога не съждахме другите, абсолютно. Ние си бяхме себе си през цялото време. Все още на компютъра гледам ние за клипчета, които се правихме у вас с изтекалия срок на годност на майонезата. Все още гледам и наистина много се радвам, че сме имали възможност да бъдем наистина толкова много добри приятелки. Искам да кажа, че аз няма да те забравя, много те обичам и абсолютно винаги ще имам време за теб, когато кажеш, винаги ще съм за теб, когато са в детайли или нещо такова. Абсолютно винаги можеш да разчиташ на мен и се надявам наистина да забравим тези караници, които са били и в паметта ми да останат само хубави неща.